да, не скача пекото въобще, както очаква. Това ще бъде някакво подпомагане на мен самия и така. Така че когато се опитвам да снимам игри на Bambicam, определено, просто не ми става. Когато играя, може би когато играя Minecraft или други игри, просто не го заснемам. Заснема го, но се замръзва само първата снимка и просто самата снимка, когато влезеш в Minecraft, ако си ми гледате лекцията на Егмор, как стои. Така, разбирате, че това не е станало. И затова ви помоля как точно съм си го направил. Ето, първо ви казвам какво съм направил до сега. F6 за използва, покажи курсус, добави ефекти, приклип. Там разбирате тук форматите, настройки, ето ми го формата. Така, разбирате така. Тук надявам се да не разбира изображения. Ето клавиш, ето така нататък. И тук мисля, че няма да трябва. Тук също не трябва. Ето както разбирате къде точно ги слагам. Тук ако трябва да наистина нещо, може би, може да ми помогнете. Това, което ви показвам, надявам се вие да ми помогнете. Така, видео. Сигурно ще имаме тук, мисля, моя камера. Ето. Това логото, ефектите и тук опциите. Ето. Тук всичко виждате, вече ми ясно тук. И тук. Тук така на шаблони. И така. Надявам се да ми помогнете да пишете долу в коментарите. Също ако знаете тази път и напишете в коментарите точно какво трябва да направите. И благодаря за това видео, което иска да направим малко пояснение. Така, благодаря и надявам се да напишете коментарите и чао!